Отпечатъци невидими рисуват на листа за сбогом, вълните тялото без дъх оставят и със сол разреза подправят. Спектакълът почва подобаващо, ще се губят слънца и луни. Гласът като звучност преминава, но значението не осъзнава. Вричат се, чукат и стоманата, няма връщане назад. Надгробен камък, сива красота, очи без сълзи не чакат деня. Зазидани сълзи, стихотворението, което дава заглавието на първата стихосбирка на младия и начинаещ поет Иван Чорлев, ученик от, както ви казах, 12-ти клас в Френската езикова гимназия в Пловдив, Антоан дю Сент Екзюпери. Момчето започва и прави първите си стъпки през 2012 година. За периода 2014-2016 има 3 литературни награди. Второ място в конкурса Недоизречено, второ място в Международен детски фестивал Млади таланти, раздел Литературно творчество проза и публикация на стих в Алманах Тя. Това е най-накратко, Иване, за теб. Защо зазидани сълзи? Да започнем оттам. Искам отново да кажа добър ден на всички, които ни слушат. Заглавието, името му взех много спонтанно. Много се чудих относно него, беше най-голямата дилема и точно заради това го оставих и накрая. Когато пиша стиховете си, първо обичам да сложа заглавия, за да знам за какво да пиша. То идва, много зависи как се е развил деня, какво се е случило, но главно в какво настроение сядам да пиша. Зазидани сълзи, най-накратко, взех решението. Представете си, когато ви е гадно, когато искате да кажете нещо, обаче нещо ви пречи, има нещо като буца, като стена и тя ви пречи да го кажете. Другия вариант, заради който се спрях на това, беше просто решението, което взех. Добре, да те попитам. Ще започнем от начало, разбира се. Има много интересни въпроси, чието отговори смятам, че ще предизвикат интереса на нашите слушатели. Преди обаче да започнем от самото начало, от когато си започнал да пишеш, зазидани сълзи ме кара да си мисля, че понякога плачеш. Ами не, точно това е другата причина. Просто в момента от притеснението се пообърках. Другата причина, поради която сложих това, е, че не плача. По принцип не плачеш? Не плача. Не плачеш? Да. Как започна всичко? Кога започна всичко? Всичко започна през 2012 година, бях 7-ми клас. И след една екскурзия в Ловеч, има много приятни спомени оттам. Прибрах се на следващия ден, много ми се спеше, обаче нещо ме чувъркаше отвътре, така да се израза. Още се спи, пък не можеш да заспиш. Не, просто мислите ми вървяха една след друга. И взех един лист и ги написах. И след това лека по лека ги пообработих, почнах да си качвам стиховете в сайта, получих много одобрителни коментари, получих много критика, която естествено ме мотивира още повече и реших, че ще почна да се занимавам с това и един ден ще издам стихосбирка. Аз съм човек, който като се зададе нещо на проект, рано или късно го завършва, независимо дали ще е сега, след 10 или след 15 години. Просто трябва да бъде завършено, ако е дадено само на проект. Ако не е тайна, какво беше първото нещо на листа, на компютъра или там, където си го написал след завръщането от Ловеч? Първото нещо, което... Можеш ли да го кажеш сега? Опитвам се да си го спомна. Имам го някъде сигурно вкъщи. Аз всичко си пазя къде каквото напиша. Просто защото самото писане, самата тръпка, докато пишеш, тя си остава спомен. Това е примерно като отидеш някъде и да почнеш да снимаш. Тези снимки си ги правиш за спомен. С някоя друга година
Няма какво да правиш, седнеш и си ги разгледаш. Твоите снимки са под формата Моите на стихове. снимки са под формата на стихове. Това е много добре. И започна, имаше поощрителни мнения, имаше и такива, които те амбицираха. Главно критиката ме амбицираше повече. Ако не е тайна, кои бяха хората или личностите, които си позволиха да ти критикуват и така те амбицираха, както ти се изрази преди малко? В самото начало, когато почнах да си публикувам стиховете, публикувам ги в интернет, в сайт Откровения. И хората не ги познавам. Спознавам само някои. Скоро бях на среща с тях, но не са те, които ми писаха тогава. Хора, които не познавам. Едната страна беше поощрителния коментар, от другата бяха критиките. Поразгледах ги, седнах и си направих така един разбор и лека по лека започнах да работя, за да се усъвършенствам. Това е като всяка друга работа. Няма как да върви напред и да просперира без да се учи да се усъвършенстваш. В какво направление, така, в каква насока бяха в най-голяма степен тези критики? В начина ми на изразяване в стиховете. Бяха твърде елементарни и така. Просто нямаше вид, нямаше го вида, който го има сега след 5 години писане и трупане на опит. Тогава просто беше от няма какво да правя и това няма какво да правя си го превърнах в една доста голяма тръпка. В хоби? И вече има какво да правиш. То винаги се намира какво да се прави, само най-лошата мерна единица в света на познат на човечеството времето. Как успяваш да съчетаеш нещата с училището, с писането? Не е много трудно. Ако говорим за училище, се старая да уча в това, което на мен ми харесва. Не уча във всичко, признавам си го. Няма какво да се лъжим. Това не го правя и само аз. Всеки си има някакви приоритети, по които се движи и се усъвършенства в тях. Как ги съчетавам? Прибирам се, уча, ако имам за учене и евентуално сядам да пиша. Зависи колко съм изморен, какво е настроението като цяло и така нататък. По принцип, творците, общо взето, най-добрите моменти за писане са онези, в които мисълта идва и те кара да седнеш пред листа или сега пред компютъра, нали е модерно, и да започнеш да хвърляш наброските и стихоплетството или там онова, върху което работиш. Има ли моменти, в които самия ти си налагаш? Казваш, сега имам 2 часа свободни и искам да седна и нещо да измисля в тази насока. Ще се изразя малко клиширано. Насила хубост не става по принцип. Когато не му е времето да направиш нещо, то просто няма как да дойде изведнъж. Но някой път случвало се и така да седна да си го наложа и признавам си, че тогава съм писал едни от най-хубавите си неща. Стихотворението, което дава и началото на стихосбирката за Зидани сълзи, беше точно така. Имаш ли представа кога го написа точно? Беше лятото, юни месец. Юни-юли. Тази година, да. Някъде. Да, точно тогава. Имаш ли любим сезон или всеки сезон по някакъв начин дава отражение, т.е. ефект оказва? Признавам си, лятото ми е малко трудно да пиша. Тогава море, почивка, общо взето тогава нещата са малко по-разпуснати, но лятото също обичам да пиша, когато съм сам. Когато отида за риба, това ми е едно също така хоби, в което използвам тишината и спокойствието да пиша. Тогава също се получават нещата, но искат след това много работа, както и всички останали. Но иначе наистина любимия ми сезон е лятото. По принцип е лятото. Добре, с младия поет Иван Чорлев ще продължим разговора.
Имаме песен, реклама и след това ще продължи този интересен разговор. Ще поговорим, разбира се, не само за стихосбирката и за стихотворенията в нея. Ще поговорим и за много други неща, за неговото поколение, за българското училище и изобщо насоките, които дадахме още в началото на днешното издание на Клуб Неделя. В предаването Клуб Неделя по ефира на Радио Пловдив продължаваме разговора с младия поет Иван Чорлев. Ще поговорим накрая обаче на разговора за това, че утре предстои представяне на неговата стихосбирка, за която започнахме разговора, за Зидани сълзи. Сега искам обаче да продължим във втората част с това, което е написала твоята редакторка на книгата, Маргарита Ковачева. Тя казва, че младия поет отправя провокация към читателите си, любовта между ума и сърцето. Тази вечна битка на всяко време разрешава по свой начин. А как Иван Чорлев ще разберете сами, разбира се, след като прочетете тази негова стихосбирка. Спектакълът почва подобаващо, ще се губят слънца и луни. Кажи ли малко повече? Разбрах от предварителния разговор, че Маргарита Ковачева, освен редактор на твоята първа стихосбирка, е и твоя класен ръководител по български език и литература. Тя какво влияние оказва върху теб изобщо, върху твоето развитие, върху това, че ти се насочваш в една сфера като поезията, тръгваш по един така доста сериозен път? Тя разбра много случайно. Миналата година госпожа Ковачева ми е класен ръководител за втора година и чух много добри коментари от нея. Подкрепи ме, каза, че ако искам да постигна нещо, няма какво да ме спре. И беше права. След тези нейни думи, една година по-късно, когато се чудих кой да ми стане редактор, заложих точно на нея, защото тя не само като учител е един уникален човек, но и много добър педагог, който наистина се разбира от работата. И се спрях точно на нея и отново не сбърках. А какво, интересно ми е много, какво твоите съученици мислят за тези твои начинания, за тези твои интереси, за това твое хоби, което ето ти превръщаш в една вече първа стихосбирка? Ами доскоро много малко хора знаеха, че се занимавам. Повечето ме знаят като доста буйна личност и останаха приятно изненадани, няма спор в това. И относно буйната личност, това съм аз от другата страна на барикадата. Кажи ли малко повече за твоя клас? Кажи ли малко повече за твоя випуск? Кажи ли малко повече, разкажи ни така доближина до твоето поколение, онова, което ви интересува, онова, което искате да правите. Така като си говорите, какво е настроението, ти завършваш живот и здраве до година, говорим с средното образование, какво си говорите, повечето от твоите съученици тук ли искат да останат, в чужбина ли искат да продължат образованието си, защото доближи на малко повече до това поколение. Ами, като цяло, съучениците ми и не само те, като цяло моя набор и моето поколение са разделени отново на два лагера. Едните искат да останат в България, другите искат да отидат в чужбина. Мислейки, че в чужбина ще бъдат посрещнати с хляб и сол и ще получат нещо повече от това, което ще получат тук. Сега, не знам каква е целта, какво искат да постигнат, но аз съм на мнение, че в България могат да направят наистина много. В момента на всички е ясно, че родината ни не е в възходящо положение и не е на много прав път като цяло, но ние сме младите хора и да оправим нещата зависи от нас. Когато избягаш и напуснеш потъналия кораб, така да се изразя, той просто ще потъне, няма да бъде закърпен и няма отново да може да плава. Това мисля по тази тема. Да разбирам ли, че твоето желание поне към настоящия момент е да останеш, да учиш тук, да се развиваш тук, да твориш тук? Независимо от всичко, аз ще остана в България.
каквото, независимо какви фактори влияят тукашни, не само на мен, но и на страната, възнамерявам твърдо да остана тук. Решението ми е не просто, нали, псевдопатриотизъм и така нататък. България е една много хубава страна за живеене. Има всичко. Природа, история, хората ни са лоши. Българин е един много състрадателен човек като цяло. Това не го казвам така, просто за да си правя вятър на устата, ми го казвам, защото това се потвърждава. Има различни клубове, българина помага много. Наистина много. Когато преди години беше избухнал проблема с ивицата Газа, мисля, че така го наричаха, българите изпращаха много дрехи, много храна, много хуманитарна помощ. В същото време земетресенията, които станаха наскоро в Италия, също българите изпращат. Преди години, къде беше станало земетресение някъде из Африка, пак много българи. Във Варна наводнението, когато беше, колко доброволци миналата пролет. Да. Колко доброволци от цялата страна и от чужбина, ако не се лъжа, имаше хора, които... А помежду си говорите ли ги тези неща, Иване? Коментирате ли ги? Специално въпрос, който ти ми зададе. За по принцип, България. Тези неща, да, това, което ми казваш ти сега на глас пред микрофона и стигаме до нашите слушатели, дали по този начин и изобщо по какъв начин си говорите между вас си? Тези теми стоят ли или много често, когато говорят по-възрастните хора като мен, по-големите от младежи като вас, под общото клише, то сегашното поколение, нали го знаете, то компютърно поколение, то само смарт телефоните и това го интересува, то не се вълнува от глобалните неща, то не се вълнува какво ще стане с България, то не се интересува изобщо какво ще стане с неговия град. Затова така ми е интересно темите, по които вие коментирате, разсъждавате между вас си. Това, което ти каза, доста често го чувам от по-възрастните като теб. Аз именно не случайно цитирах тях. Но не мисля, че е така. Хората са различни, никой не е еднакъв. Сега няма как да наложиш мнението си на другия и той няма как да ти наложи своето. В различните среди се коментират различни теми. Примерно с едни хора можеш да коментираш футбол, с едни можеш да коментираш книги, с други можеш да коментираш като цяло какво става из глобалния свят. С нито един от тези не можеш да коментираш някаква смесена тема. Просто защото рядко става и на въпрос. Но когато стане на въпрос, наистина повечето хора мислят като мен за оставане в България. Това е така и така трябва да бъде. Още повече тази стихосбирка, която ни събра с теб в този разговор, който правим достояние и на нашите слушатели, е точното доказателство на това, което казваш, че нещата могат да се случват и в България. Стига човек да е достатъчно, разбира се, трябва да има потенциала, това е ясно, но трябва да има и проекта и да го отстоява до край, това, което ти ми каза в началото на разговора, нали? Защото нещата се случват тогава, когато човек преследва целта си до край. Напълно съм съгласен, в това няма никакъв спор. За да постигнеш нещо, трябва да се бориш до край. И когато го получиш, наистина удоволствието е просто невероятно. Самото издаване на книгата, от писането до момента, в който си взех книгите и си прибрах с тях, това си е просто един спомен, който ще си го нося вечно. Книгата е... това вече е картината. Нали, когато казах за снимките, това вече е картината на моя труд. Колко време ти отне написането на тези стихове, на тези стихотворения, които си включил в първата стихосбирка? Имаш ли представа? Аз редовно пиша. Има много написани стихотворения. Но общо взето 5 години откакто почнах да пиша. Твърдо. От тогава, 2012, от 2012 датират до сега. първите ти опити. И
и непрекъснато така се усъвършенстваш и като в така тихо и равно море. Колкото влизаш по-навътре, ти става, нали, някак си по-неусетно го това правиш. Това е като да отвориш да четеш една книга. В началото никога не е интересно, но по средата и до края просто е... разгръщаш една след друга страниците. Кажи ми в края на тази втора част на нашия разговор, кои са най-хубавите думи, кои са най-хубавите неща, които си чул за себе си след написването на едно или друго стихотворение? Тези неща, които най-много са ти дали криле, ако мога така да се изразя. Крилете ми ги даде първата ми литературна награда в Недоизречено. Тогава една варненска поетеса, която беше и жури на една от журито на конкурса, Мариела Русева, ми даде така крилете и си казах, че щом имам награда, успях да спечеля. Това беше първата голяма цел, която стоеше пред мен, награда в литературен конкурс. Изпълних я, получих наистина много добри думи, много окуражаващи. И след това просто продължих да работя с още по-големи темпове, като летвата се дигна още по-високо. И така стигнах до днес, до стихосбирката Зазидани сълзи. Сега пред мен стоят още по-високи цели, които се надявам, че с достатъчно упорита работа ще успея да постигна. Добре, за нея ще поговорим след една песен. С младия поет Иван Чорлев разговаряме за неговата стихосбирка. Той след малко ще ни каже за нейното представяне утре на две места, едното от които е в гимназията, където учи. Аз обаче съм отворил на страница 24 и гледам стихотворението "Изоставени мечти". Дни изпълнени с безразличие, бледнеят в сивота, тънат улици в забрава, някога играеха деца, после пак и в други стихотворения. Така, обичаш темата за децата. Останало е още много детско в теб, нали? Със сигурност. Нали, имаше една приказка: момчетата на 21 приличат на 18 и правят неща като за 14. Да ти не правиш изключение в това отношение. Мъжкото си е мъжкото, няма как да се промени. Нека да поговорим сега за представянето на книгата утре най-напред в гимназията. Разбрах, че ще бъде. Кога ще бъде? Очакваш ли така да дойдат повече твои съученици? И след това ще задам един въпрос в тази връзка, но очаквам твой отговор най-напред. Представянето утре на 5 декември, понеделник, първо ще бъде в моето училище Френска езикова гимназия Антоан де Сент-Екзюпери от 1:10 в кабинета в мултимедията на втория етаж. Очаквам наистина много хора, дано очакванията ми да бъдат и удовлетворени. И ще бъде наистина много приятен разговор с тях. Има много приятни хора, които очаквам да ме нападнат с въпроси, както и да прозвучи. И така. Маргарита ще бъде там, Ковачева, задължително. Класната ми задължително ще бъде там. Директора? Ами, да. Очакваш? Очаквам го. Повечето учители очакваш ли да дойдат? Ами, не знам, ако нямат оперативки, тъй като не знам кое как стои, нямам много голяма представа. Надявам се да бъдат. За мен ще бъде наистина така доста голяма чест хора, които са ми преподавали, да бъдат пред мен и аз да имам какво да им кажа. Сега, когато преподаватели, когато твои съученици от други класове знаят за твоите интереси, знаят за това, което правиш, знаят за тази предстояща промоция на твоята стихосбирка, така, усещаш ли по-голямо внимание към себе си в тази връзка? Ами, аз в никакъв случай не се старая да привличам вниманието към себе си. Който е искал, дошъл е, попитал ме, нали, кое как стои. Аз съм му обяснил съвсем нормално, без да имам някаква промяна в отношението си към него, но да целта ми да бъде внимание в никакъв случай няма. Е нещо наистина безмислено. Който иска да те
попита нещо, той просто ще дойде и ще те попита, няма да го прави показно, да се вижда и да се разбира от всички. Тоест не търсиш някаква такава някакъв изкуствен интерес по-голям към себе си в този аспект. То когато е изкуствено не е хубаво. Не става, естественото не е си е в пъти по-хубаво. И наистина естественото го има и това е много голяма радост за мен. Първото представяне ще бъде в училище, както каза ти, но ми спомена, че ще има и още едно, на което може би очакваш, че ще дойдат така и хора, които са в този бранш, да видят първите стъпки, нали, първата стихосбирка на един млад начинаещ поет като теб. Къде ще бъде тя? Второто представяне ще бъде в Арт-клуб библиотеката в град Пловдив от 19 часа, също на 5 декември понеделник. Ами там съм малко раздвоен относно очакванията си. Хем очаквам, хем не очаквам. Едно такова много никакво. Но надеждите ми са, че наистина ще присъстват личности, които са много на ти и много навътре в тази област поезията. Съвсем да се получи разговор между един начинаещ колега и старите кучета. А важно ли ще бъде за теб и доколко ще бъде важно мнението на тези хора, които наистина са корифеи в бранша, за да видиш къде си, за да видиш какво си постигнал с тази първа стихосбирка? Какво си направил? На къде след това да поемеш? Как да вървиш по пътя? Мнението им наистина ще бъде важно за мен. Все пак още съм начинаещ. След всичко, което евентуално ще ми кажат определени хора, ще отсея най-доброто, с което мога да се захвана и което е най-близо до мен, за да мога да го превърна в опит, който да прилагам по-нататък в стиховете си. Но ти твърдо си решил, че искаш да се занимаваш с това нещо и това не е само някаква, нека да кажем, по-голяма детска мечта, която си реализирал вече на този етап и да спреш до тук. Аз се реализирах, след това вече идват по-високите желания, които стоят пред мен. Ти в предварителния разговор ми каза, че така се целиш доста високо, искаш да се развиваш, което е много добре. Не смяташ да спираш до тук? Няма как да спра. Първо, защото съм го решила, когато реша нещо твърдо и тропна по масата, това означава, че ще стане. Другото, което е, обичам високите цели. И когато постигна нещо, това е опит, това си е тръпка. Цялото преминаване от точка А до точка Б, целият път, който си извървял, е наистина много хубаво нещо, защото след време ти ще има какво да разказваш. Няма да си просто една риба в океан. Ти ще бъдеш целият океан. Това е добре казано. Накрая, преди да ти благодаря, знам, че няма нищо по-хубаво. Ние започнахме този разговор с декламирането на стихотворението, което дава името на стихосбирката, но знам, че няма нищо по-хубаво и няма нищо по-искрено от това едно стихотворение да бъде прочетено и да бъде казано от човека, който го е написал. Защото неговите емоции, неговите чувства, неговата интонация е най-близо до сърцето, откъдето е излязъл въпросния стих или въпросното стихотворение. Затова преди да ти благодаря, аз започнах и прочетох Зазидани сълзи. Искам да те помоля ти да прочетеш стихотворението, с което завършва тази стихосбирка. Ангел с дяволска душа, така както го чувстваш, така както си го написал. Благодаря. Ангел с дяволска душа. Със замечтан към небето поглед, лежа върху меката трева. Чудя се кога ще дойде тя, любовта. Слънцето залязва, стъмва се. Виждам само самотата, тя разпознава се. Тишината иронично шепти, дори страхът изплашено крещи. Уморен от всичко притварям очи. Светкавица светва, води буря със себе си. Буря, невиждана, обгърната от красота, носеща мистика и доброта. Небето цялото озарено от светлина. Далечината виждам силует, облечен в невинността на жена. Разбрах, че ангел е това,
щом розите разцъфнаха. Красивите очи, излъчващи обич, подтикнаха ме да се приближа. Тогава с крилата прекрасни, притисна ме в обятията си страстни. Заобичах те, защо да крия? Ти откупи усмивката ми от поробилата я тъга. Може би не го разбираш, а в теб намерих любовта. Но боли да вярваш в лъжи. Треперят дори звездите. Застанал отново на колене, текат сълзите. Ти си ангел с дяволска душа. Сърцето ми захвърли в пъкъла. Сега то там гори, по-добре го изпепели. Благодаря ти много, Иване. Благодаря ти за това гостуване. Не се съмнявам, пожелаваме ти успех, екипа на Радио Пловдив, на тази първа стихосбирка. Не се съмняваме, разбира се, в този успех. Ти си написал тук за екипа пожеланието ти, което също искам да прочета на нашите слушатели. Тези, които огряват пътя на другите, никога не остават на тъмно. Ние ти пожелаваме от сърце ти също да успееш в живота си с начина, по който си започнал, да огряваш пътя на много хора. От това няма нищо по-добро и няма нищо по-хубаво от излъчването на лицето на човек, на когото си помогнал, на когото си показал пътя или си огрял пътя, за да стигне до своята истина. Благодаря ти безкрайно много. Иван Чорлев, младия поет от Френската гимназия в Пловдив. Стана въпрос за неговата първа стихосбирка. Говорихме за Зидане сълзи. Утре ще бъде представянето на 2 места. И с това се разделяме, както и с пожеланието. Не забравяй никога за това твое първо интервю голямо в Радио Пловдив. Надяваме се, че ти ще бъдеш един от писателите, поетите, известните след време, с което и Радио Пловдив ще се гордее, че така е дало път и открило, и ти ще носиш пък Радио Пловдив винаги в сърцето си. Аз ще го нося със сигурност. Идвам не за първ път. Аз ти споменах на предварителния разговор. Да се интервюиране е доста приятно чувство. Получава се наистина много приятелски, много емоционален разговор. Още повече, че ни слушат много хора, което прави нещата още по-интересни. И така. Добре, благодаря ти още веднъж. Младия поет Иван Чорлев в ефира на Клуб Неделя.